Казано е, който плаща, той поръчва римата. Хубава класическа точна рима искам на думата горгулица. Пурпурица. Ей, това е рима. И хубава, и класическа, и точна. Ама, Кръстев, няма такава дума. Пурпурица, какво е това? Айде, капризи сега. Хубава класическа точна рима искам на думата горгулица. Пурпурица. Пурпурица? Първо не знам какво значи, второ ударението е на У. Пица става. Жената на пурпурът. Пурпурица. Казва Ненчо, да бе? Но играта леко загрубява, когато се търси рима на думата дискотека. Значи, втората строфа се очаква от вас. Аз казвам първия ред. Измислете втори ред. Това е състезание за артистичност. Втория ред, римуван. И печелите точка. Вчера бях на дискотека и... Влязох в аптека. Добре, ако наистина в дискотеката може да има някаква така тайно гишенце аптека. Може, може, това е поезия. Всичко е възможно в поезията, е позволено. Дали е поезия е спорно, но че в шоуто на Къси всичко е възможно, две мнения няма. Мартине, римувайте в рамките на 5 секунди една дума и ще спечелите точка. Казвам думата и тръгват вашите 5 секунди. Внимание, думата е кукла. Кукловод, кукловод. Това си беше чиста проба бял стих. Кукла, букла. Това са ето две възможности да се римува думата кукла. Също и момиче на късмета, ама няма рима. И аз дам една рима. Рима на кукла. Адреналинка. И за финал едно признание от кукловода на цялото шоу. Признание, което силно ни озадачи. Годеч или годеч? Годеч, брат. Годеч, добре. Поправете ме. Аз искам да се науча да говоря български.